На отличен успех се радва иновативната кампания за събиране на средства чрез тениски в полза на Славянка Тонева от септемврийското село Семчиново. Инициативата Help Славянка е на младия Йордан Кръстев от село Симеоновец, а финансирането й беше обезпечено от бизнесменът Марин Рачев. Идеята тя от доста време имаше, просто търсихме подходящ партньор за финансиране. Иначе, понеже ние преди това сме правили за нея дейности, правихме един благотворителен матч. И още от тогава на самия матч се роди идеята, обаче просто нямаше подходящ човек, който да финансира тази идея. И след разговора ми с господин Рачев, понеже той така откликва на всичко, което сме говорили с него, винаги се съгласява и така е казал: от вас идеите, от мен финансирането, и съгласи се. Йордан Кръстев призна, че не е очаквал толкова бърз успех на начинанието и съобщи, че първият тираж от фланелки се е черпал буквално за 2-3 дни. И започнахме, направихме първоначално към 70 тениски, които изненадващо много бързо свършиха, даже буквално за 2 дена. Всичките и хората постоянно питат. И за мен това, да знам, е един от най-добрите варианти, не само да се набират средства и да се разпространи, да се знае, че Славянка се бори и в момента се труди много за възстановяването си. От своя страна, майката на Славянка Тонева изрази благодарността си към Марин Рачев, който вече обявил, че ще финансира и новия тираж за закупуването и дизайна на тениските. Направиха се тениски с помощта на господин Марин Рачев, който и на него искам да му благодаря. Първоначално се направиха около 70 тениски, които те просто не стигнаха. Много желаещи има и господин Рачев е казал, че ще се направят нови и ще се продадат пак. Самата Славянка Тонева продължава лечението си, което е съчетано с курсове за рехабилитация, също майката и Татяна Тонева. Всеки ден се извършва рехабилитация, идва рехабилитатор, занимава се с нея. Отделно аз с нея правим гимнастика всеки ден. Поръчахме уред мотоомет, който тази седмица го очакваме, където всекидневно на него ще я слагаме, тя ще върти. Той е като колело. Момичето има воля да се пребори за пълното си възстановяване, но за това са нужни още доста средства, обяви Татяна. Идеята е да може да се събират средства, защото много средства са необходими за възстановяването на Славянка, за Москва, където бяхме 2 месеца. Още 9 пъти ще ходим през 3 месеца. Необходими са всяко ходене по 6000 евро за болницата там. То е всъщност грубо така да го пресметнем, тя е една бакалска сметка, ама 54 000 евро е само за Москва, за клиниката. Да. Отделно са пари за отделно, да, всичко отделно. Рехабилитацията, всекидневно, тук където я провеждаме, всичко се заплаща. И много средства. Само след 10 дни в съседното на Семчиново село Симеоновец ще се проведе и футболен турнир на малки врати за деца от 13 години. Той ще бъде организиран от водачът на местния ФК Риофикс Йордан Кръстев и финансиран изцяло от Марин Рачев. Целта на турнира е набиране на средства за възстановяването на Славянка Тонева. На събитието ще има и поставени кутии за дарение, както ще се предлагат тенските Help Славянка. Там ще участват 8 отбора. За сега са потвърдили Белово, Мененкиво, Септември, Семчиново, Симеоновец. Чакаме и от Варвара потвърждения. 8 отбора са от тези места. Като по 2 отбора ще има от Семчиново, 2 от Симеоновец и така. В смисъл, ако аз ще направя скоро и страница, на която ако предявят желание и други отбори, да се включат.